Кои са най-важните компоненти всъщност? Най-важното, пак да го кажа, е стъклопакета, като вече инвеститор или архитекта, като прави избор какъв стъклопакет да предложи. С стъклопакета е важно да се знае, че 4-5 неща се предлагат на клиента. Едното е безспорно най-водещото, е да кажем топлоизолацията. Но освен топлоизолацията, ние предлагаме и варианти в слънцезащитата на клиента. Другото нещо, което може да предложим на клиентите, са триплекси, като с триплексите Което е триплекс? Стъкло, което ето това, което по средата е с фолио. Това е като предно стъкло на автомобил. Спира UV лъчите, което е много важно, няма да изведеняват килими, завеси и така нататък. Звукоизолация има, много по-добра зоноустойчивост за кръци. Така че триплекса като приложение, в един.